Сините феи поднесоха най-добрия великденски подарък на своите фенове. Те взеха аванс от две победи в полуфиналната серия на плейофите срещу Хасково 2012. Възпитаничките на Георги Бошков сразиха момичетата на Елена Станкова, съответно с 82-57 и 93-69. Една от причините за голямата разлика бе отсъствието на централната нападателка на хасковлийки Анита Тейлане. По неофициална информация, тя е напуснала клуба заради неизплатени заплати. Това би трябвало да обаче да не се отразява толкова много на един отбор. Не ми се иска в нашия отбор, ако някой отсъства, да катастрофира отбора. Това е целта, да им все пак да можеш да завъртиш състав така, че да не позволяваш такива катаклизми. Дунав игра агресивно в защита от първата до последната минута и на двата двубоя и не даде никакъв шанс на съперничките си. Олга Добровина не бе в състояние сама да се противопостави на отличната игра на целия русенски отбор. Зорница Костова успя да я затрудни максимално и да ограничи приноса й. Най-резултатна за победителките бе Кристина Сантяго, която реализира общо 56 точки за двата двубоя. Чудесно и партньор Жаклин Златанова и Тина Димитрова. Следващите две срещи са на 15 и 16 април в Хасково. Играе се до три победи.